Сега, тук излезе екрана на Brawl Pass. Ще продължим с Анджел. Падна ми се, да. И сега когато си отворих мини бокса и се падна този скин. 6 си го имах. Да. Купих си Сертър Пауъра на Тара. Вдигнах 10 025 купи преди бях. Миналия сезон бях. Мисля, че не. Бях около тук. Бая заиграх и вече съм 1025. Вече ще ви кажа кой съм в България. Ако помня как се влизаше евентуално. Тук, ако имаш някакъв герой за 46 джема или някаква фърза, ще си го взема. Затова няма си го взема, защото 310 кредита не искам. Не е моето. Сега как се гледаше, кой съм в България. Не знам. Но все едно съм видял. Не знам кой съм в България. Така. Да, ето и последствията от Brawl Pass. Защото това го нямам. Преди ми беше цветно. Пишете ми в коментарите, моля ви се. Преди ми беше цветно, когато имах Brawl Pass. Да не би това да е цветно кратко, само когато е Brawl Pass. Имам една приятелка, купила си е това. Този Brawl Pass. И излиза, че е цветно. Вижте. Ето, аз съм да... Не знам Суперсел какво сте направили, но това въобще не ми харесва. Ето ги говори. Да, купих с този скин на 8-bit и сега събирам с този. Още. Тик. Не. Повече нищо не съм пипал, доколкото си спомням. Да, падна ми се и Биби. И да. Анджел съм му купил двата гаджета. Оказало се, че той е най-тъпия герой. Естествено след Б. Виж колко куп съм с нея. Въобще не ми харесва героя. Сега може би с Hypercharge. Да. И да знаете, следващото видео ще бъде да втесваме всички Hypercharge. И всички нови. Нови Hypercharge и така. Това беше от мен. Надявам се видеото да ви е харесало. Моля, ако искате да ме подкрепите, се абонирайте за канала ми, лайкнете епизодчето и да, до нови срещи!